сега стана ли ви ясно, що прекора му е творец от мен? На мен не ми беше много ясно, но сега ми се изясни. Така, аз само искам да допълня преди да дам думата на следващия и последен споделящ. Значи ние все повече се припознаваме в това да правим всичко възможно, за да прокарваме пътища един към друг. Хората, които сме извървяли някакъв път в тази посока, сега да правим пътищата и в тези посоки, за да можем да правим нещо заедно. Защото, нали, виждате, то вече като си стигнал до някъде и като си осъзнал някои неща и си се нали, осъзнал като творец, то ти си иска, нали, всичко да направиш. И унасяйки се в това да твориш, твориш, забравяш, че ти все пак си един творец, нали, обаче има много такива като теб. И когато сами творим, не ни се получават чак толкова мащабни неща. А когато се съберем много творци, нали, и се обединим усилията, тогава вече може да се случи това преобръщането. Така че до сега ми се струваше, че такива едни творци творяхме много, наистина, и все повече, обаче по-отделно. А сега е време да с такива някакви срещи да си правим и да се опитваме заедно, т.е. да обединим творчествата си, за да се преобърнат нещата. И затова аз всъщност имах идеята и сега смятам да я реализираме. Този форум накрая да завърши с една като работна среща, нали, да останем, който се чувства творец и има какво да сподели, за да направим някакви така връзки помежду си, да си вземем пак някакви координати, да споделим за бъдещи проекти, всеки да каже какво, нали, прави и другите къде могат да го подкрепят, както, нали, Жени казва, не ни давате възможност да ви подкрепиме. Нали, смисъл да се види кой къде в момента има ресурс да го вложи в проекта на другия, за да може, нали, да съберем, вече да почнем да събираме нещата. Нали, творчествата да ги събираме и така лека по лека, нали, да обръщаме палачинката. Добре, продължаваме с Люси, Люсиена Алексиева. Тя ще ви представи нещо хем практично, пак в тази насока на обединени действия. Хем също ще ви препраща и към другите неща, за които вече стана въпрос. Вие ще разберете за какво. Възможно и аз да се включвам, ако тя има нужда. Така че, Люси, заповядай. Благодаря. Искам да благодаря на Иван за прекрасните, хубави неща, които сподели с нас. И те са част от неговия опит, който той е преживял и реализирал. Това, което искам сега да представя пред вас, е един идеен проект. Това е една идея, която надявам се с общо съдействие и сътрудничество можем да реализираме на практика и можем да се видим до година тук, а и следващата година, и да си разказваме, че това нещо се е получило и станало много хубаво. Всъщност, за какво става въпрос? Пак ще се върна към неговите идеи за безусловния базов доход и това, което сподели, че всъщност в момента част от хората имат много пари и други няма толкова пари, че имуществото е разпределено и богата са разпределени неравномерно. Но това, за което аз си дадах сметка, всъщност е, че ние имаме достатъчно блага, с които разполагаме, и проблема всъщност не е в липсата на блага, а в това, че не сме се научили да ги споделяме. Не сме се научили да ги ползваме общо, да ги предоставяме един на друг. Аз съм завършила икономика. Това е моята специалност и в духовния си път осъзнавам нещата много често през призмата на икономическото мислене. Как можем по-рационално да организираме живота си, така че с по-малко работа да имаме повече блага, да имаме повече радост, да имаме повече щастие и повече свобода. Аз съм родена на село. Може би има и други хора, които са родени на село, но в моето детство на мен не ми липсваше общуването с природата. На мен не ми липсваше споделянето на радостта, споделянето на произведеното от градината. С
съседите, с роднините, с близките. Такъв беше живота на село преди време. Така че част от нещата, към които ние можем да се върнем сега и към които трябва отново да се научим, това са този общ живот, това общо споделяне. Сега отивайки на село, аз виждам едни празни къщи, едни изоставени села. Сигурно е много хубаво, аз също имах един порив в душата си да се уединя някъде извън обществото, извън града, извън населените места. И това има значение за духовния път на човека, може би всеки или не всеки, но доста от вас също купнеят за един такъв момент. Но идва и един друг момент, в който ние като социални същества имаме нужда от повече от общуване помежду си. И така в моето осъзнаване всъщност дойде една нова задача, как ние, които някъде имаме опитност духовна, до някъде имаме отворено съзнание, до някъде имаме в себе си порив и желание да споделяме, да живеем общо и да творим нови неща в хармония с природата и в хармония и с себе си, и с близките си. Как това нещо можем да го реализираме съвместно, а заедно с това да го предадем и на другите хора около себе си, защото едната част от пътя е да постигнеш в себе си мира и хармонията, но другата част от пътя е да можеш да я споделиш с близките си, да можеш да дадеш нещо на хората около себе си. В този план, всъщност, с няколко думи да кажа в какво се състоят идеите, които искам да споделя с вас, а именно всички ние или повечето от нас имаме някакви имоти, имаме някакви къщи, имаме някакви дворове. Да, идеите на Анастасия са прекрасни, но аз си дадах сметка, всъщност имаме роднини, които живеят в Русия. При тях земята е отчуждена много отдавна, те нямат никаква собствена земя. Докато ние всички имаме някъде някакви дворове, които пустеят. Защо да не се върнем и да обогродим тия дворове и да го направим заедно и тия къщи и да го направим споделено, защото по някакъв начин човек, вкопчвайки се в собственото къщи земя или в собствената къща, може да направи много прекрасна, но остава затворен в себе си, в собственото си пространство. А когато това го направиш, за да го дадеш на другите, да отвориш дома си и да приемеш други хора, или да отидеш и да поживееш в някаква друга къща, на друго място, където можеш да допринесеш нещо със собствените познания, със собствения опит или собствените средства, просто за да има на такова място облагородено, сред една общност, която там съществува, част от тази общност е на измиране, говоря за селата, нали, там населението е доста възрастно, част от тази общност е деградирала, просто защото някакси процесите така се стекаха. Имам предвид и ромско население, имам предвид просто хора, които са останали там и по някакъв начин водят един такъв по-елементарен живот. Те имат нужда също да пообщуват с духовни хора. На тези хора също може да им се предаде опит, знания и по някакъв начин да им се помогне да преосмислят начина си на живот. Като си дадах сметка, че всъщност това, което в момента се прави не експериментално, то вече на практика е реализирано, примерно различни проекти на територията на страната, които са свързани с биодинамично земеделие. Но определени хора знаят за това, те са отишли, видяли са, имат нужда някъде да могат да го направят на практика за себе си или пък да го споделят, за да може други хора да се научат. Имам предвид, че ако имаме такива опорни точки, домове, места, градини на различни места от територията на страната, там е по-лесно да съберем местните хора, да им покажем, да бъдем един пример за тях, как може да се отглеждат плодове, зеленчуци без изкуствени торове, без да се пръскат с изкуствени химикали и те да се уверят, че това нещо работи. Това е едната част от нещата, защото не всеки може да си позволи да си плати билета, за да дойде тук в София на семинар или да отиде някъде, за да види
примерно да пропътува половината страна, за да види някаква такава ферма или някаква такава градина. Ако това нещо успеем да го направим на повече места на територията на страната, ние просто работим за нашия български род, за нашето българско семейство. И можем да бъдем по-близо до останалите хора, които са част от нас, от този народ. Пак малко се връщам на примера с политиците и проблема с нашето държавно управление. Лично аз имах години от моя жизнен път, в които бях част от българското държавно управление. И мога да кажа, че тогава си дадах сметка, че дори процесът е двустранен и проблема е както горе, така и долу. Тоест, един изключително иновативен политик, който да дойде и да каже: добре, хора, правиме го сега. Много малко от хората са готови да го направят това нещо. Дори моето наблюдение е, че част от хората са будени духовно, все още не са претърпели тази пълна и цялостна трансформация на единение на божественото, духовното и материалното, физическото ниво, в която на трансформацията е да са способни това, което като идея са разпознали и са осъзнали, да могат да го приложат на ниво Земя, да го реализират тук. А за мен това е големия изпит, нали? Това е големия пробен камък. Ние всичко, което от духовния свят, от божествен свят осъзнаваме като идеи, като възможности, като тенденции и насоки за промяна на живота на Земята, да можем тук да го реализираме. Какво имах предвид? Значи, че работата трябва да бъде както на високите нива на държавното управление по отношение на това да се променят системите на управление, така и на нивото на съзнание и на най-древния човек. В най-закътаното място на страната, защото там, ако не сме си свършили първо работата вътре в нас и работата между нас, но работата между нас и останалите хора, няма как да се случи този прелом, защото липсата, дефицита на съзнание изкривява нещата. Ние ще вградим една хубава идея, но човек, ако не е усетил в себе си потребността да живее активно, да живее не само за себе си, да живее за благото на другите, да споделя с другите, да дава помощ и да получава помощ, тогава все още нещата са разпокъсани, тогава все още нещата ще се решават частично, тогава все още един ще получи нещо и за него ще бъде добре от това, че ще има примерно гарантиран базов доход, но друг с неговото съзнание все още няма да дорасти до тази идея да използва този базов доход като основа за, гарантиран жизнен минимум, въз основа на който той може да прави нещо и за себе си, и за другите. И ще има голяма част от хората, които също ще кажат: да, благодаря, това ми позволява днес аз просто да си седа и нищо да не правя. И утре да си седа и нищо да не правя. И някой друг ще свърши работата вместо мен. Разбира се, това е въпрос на, на израстване на пътя на всяка една душа. В по-ранните фази на развитие, наистина душата като едно малко дете, което очаква някой да се грижи за него, очаква някой да му даде, някой да му реши проблема, някой да му непрекъснато да му помага или да му купува играчки, или да му осигурява храна. След това в пътя на душата е в един момент, в който тя иска да остане повече сама, нали, повече да се отграничи от другите, да покаже, че е нещо по-различно. Тогава идва и по-активната изява на егото. Поне аз го съзнавам така, включително по духовната пътека, когато хората казват: ама аз не съм от тях. Ама те са други, ние сега сме по-добри, ние сме по-съвършени, ние не може да се докосваме до тях, защото те ще ни омърсат или те ще ни нарушат хармонията или нещо такова. И една следваща фаза, в която душата вече, сливайки се с енергиите и съзнанието на Отеца и на Твореца, изпитва любов и потребност да се грижи за всички останали души, за всички останали същества. И това е прехода, това е висшата цел и задача, която ние трябва, нали, осъзнатите души, трябва да се опитаме да реализираме тук на ниво Земя. Всъщност,
нека да се върна обратно на конкретната идея, защото всички големи идеи, нали, които са витаят в пространството, те лека по лека през различни канали започват да си проправят път и да слизат и да се реализират в практиката и в живота. Та, в рамките на тази конкретна идея, която споделих, ако има хора, които имат желание да споделят своите къщи, своите градини, своите имоти, тези, които са имат в излишество и могат да ги отворят, всъщност може да наречем проекта Споделен дом или нещо от тора, но на времето имах едно такова осъзнаване, че колкото повече заключваме и се ограждаме и се пазим, ние, затваряйки къщите си, затваряме душите си. Ние започваме да се страхуваме непрекъснато някой нещо да не ни вземе. А Иван каза, какво като са ми откраднали нещо? Ами, наистина това е един изпит. Когато човек е на духовния път, наистина се случват такива неща. Някой да дойде нещо да ти вземе и тогава, ако ти го приемеш с благодарност, това наистина към теб идва много, много, много блага, след това идва помощ от всякъде. Аз съм имала един такъв изпит, знаем всички, че Христос казва, ако имаш две ризи, дай едната на другия. На мен ми се е случвало да имам една риза и да я дам на другия. И всъщност след това дойдоха две, не ризи, беше друго нещо. Нали, аз имах едно нещо там, няма да кажа какво. И дете един човек и каза, много хубаво, искам да ми го дадеш. Нали, моля ти се. И аз казах, добре, щом го иска, значи трябва да му го дам. Аз също си го харесвах и си го обичах това нещо. И след това, както му го дадах, нали, осъзнах, че всъщност аз една риза имам и не съм си я дала, нали, така образно казано. И реално тогава ми дойдоха две други неща, същите, едното даже беше много по-хубаво. И така осъзнах, че всъщност всичкото това са едни изпити на отваряне и на споделяне, което ние трябва тук да реализираме на Земята. И отвориме ли се по този начин, благата ще потекат към нас. Нали? Не само към нас лично, към народа ни, към цялото човечество. Моя малък син, той не е малък, той е на 12 години, от миналия месец има една песничка, която си пее. И не много му се смеем, му се радваме и то парички ще има за всички. Нали? И си ходи и си пее парички ще има за всички. Така че за всички може да има. Не само парички, можем да имаме много домове, можем да имаме много градини, можем да имаме много, много съседи, можем да имаме много приятели. Всичко това зависи от нас. И когато се отворим по този начин, да споделим помежду си, нали, това, което имаме, а едновременно да го споделим и с общността, която около нас, хората, които все още не са дораснали до това съзнание, но те са нашите брати или съседи в местата, където живеем. Нали, давайки си сметка с какво можем да сме им полезни, всъщност това е, вече споменах ви, от динамичното земеделие и всички познания, които можем да дадем на, как да кажа, по-широк кръг от хора. След това можем тези всички прекрасни лекции за здравословен начин на живот, за начин, по който човек може чрез храната си да се върне към здраве, да се върне към щастлив живот. Ние също можем да ги споделим там, на място, сред хората. Също така можем да споделим и цялата опитност, която имаме за лечение с природни средства и с природни методи, защото всички се оплакват, ми няма пари в здравеопазването. Проблема не е дали има пари или няма пари в здравеопазването. Проблема е, че хората не ценят и не пазят все още здравето си или не осъзнават начина, по който трябва да работят за своето здраве и да поддържат своето здраве. И тук е нашата отговорност на всички, които са, как да кажа, имат в себе си такава опитност да я разпространим и да я споделим с другите хора. Също така, имаме едни прекрасни национални традиции, които са свързани с нашата национална култура и които са толкова самобитни и прекрасни, че се струва да положим усилия и да се върнем и да ги освоим, просто за да можем да ги дадем в по-голяма пълнота на света. Имах един момент на осъзнаване, беше преди 2002 година.
След едно посещение в операта е представянето на една книга с историята на българската опера. Аз станах на спирката там пред тролей девятка пред Света София и изведнъж в мен протече една мисъл, че да, операта е нещо прекрасно, но тя е едно изкуство, което идва в България от една друга страна, нали? Изведнъж видях Италия и някой, който пее там от един балкон, нали? Нещо такова ми се появи и си казах, добре, ние седим в залата и ръкопляскаме и това е едно прекрасно преживяно изкуство, но ние сме имали едно изкуство, което всички сме поделили и всеки един, една жена е била и певица, тя е била и художник, нали, с нещата, които е такава, с нещата, които е шила, с нещата, които украсяла. Изведнъж така видях тия красиви български носи, нали, които са висше проявление на майсторството и на усета за красота на българката. И си каза, ами какво ще стане, ако ние всички си облечем народните носи, нали? И просто се разходим с тях. Ей така, тук ще дойде цяла Европа, защото в Австрия имах възможност да живея. Ами там събота и неделя хората си обличаха народните там рокли носи и така ходиха на църква или просто се срещаха и си правяха някакви празненства. И в Байерна същото. И в Байерна същото. Да, и в Байерна обличат си онези панталони, мъжете, кожените, нали, шапките с сърца, това и ректора в университета и другите професори. Да, те са изключително горди с техните там тиролски такива носи и традиции. И си казаха, ние колко сме красиви, нали? Ние колко сме хубави, ако всяка жена си уши една такава носия, нали? Ако всяка една жена си облече и имаме такива народни празници и тържества, ние ще сме много красиви и всички ще ни се радват и няма да изглеждаме бедни, нещастни и по някакъв начин низвергнати тук на края на Европа. Нали? Ние можем да бъдем сърцето на тая красота, на тази духовност, на тая чистота, на това, към което целият свят се стреми сега, но всъщност все още са едни такива частични опити на експеримент, на пробив на България. Аз осъзнавам, че е дадено да се получи като цяло, да се получи за народа. Имаме нали, в практиката тук преди една седмица имаше представене за Индия, за Оровил, всъщност и начина на живота в Оровил, който е един експеримент. И аз се очудих, че всъщност там живеят не знам дали сте запознати с това селище в Индия, което се създава по идея на Шри Оробиндо и майката Мер, така, те така се наричали, неговата спътница в живота, където хората по един такъв открит начин си на духовна основа са се събрали и са се организирали съзнателно един живот, в който точно така всеки е обезпечен. Може да има храна, може да има жилище, може да има работа и нещата са основани на, как да кажа, на съзнанието на живеещите там, но това е един затворен експеримент, той е ограничен в рамките на това село, тая общност с тия 2000 души. Тук и за Даманхур, нали, доста неща се показаха и се разказаха напоследък. И там имаме и други такива примери и общности, които са повече на може би на духовна основа, нали, общини или ашрами, където хората се събират по линия на обща духовност, за да реализират нещо заедно, но тази духовност е, как да кажа, отделена от останалата духовност, нали, противопоставена на останалите начини, по които хората вярват или изповядват любовта си към Бога или любовта си към ближния. А пък аз си мисля, че всъщност нашия голям изпит е да се усетим като част от едно общо семейство, независимо от това кой какви религиозни възгледи изповядва или споделя, на коя общност, как да кажа, духовна общност симпатизира. И просто да бъдем хора помежду си, да отворим сърцата си и да го направим това нещо, защото
Тогава, стъпвайки на традициите, стъпвайки на корена, без да изключваме нещо като невъзможно или нещо като старо или нещо като от минало, което трябва да се зачерпне, защото си давах сметка, тук сме имали доста разговори за примерно това колко е вредно да се живее в големия град, нали? Колко е трудното, колко е мръсно, колко отношенията също са изкривени между хората. Но от друга страна, живеенето в общност и в по-голяма общност също има някакви предимства. Нали? Тук сме по-близо да си общуваме, тук сме по-близо да натрупваме общо и взаимно енергия. Така че за мен процесите не се изключват. Това да отидем и да поживеем с Иван или като Иван и да има още такива места, уединени сред природата, са нещо прекрасно и с удоволствие, как да кажа, бих споделила едно такова начинание и бих помогнала да се реализира. То също бих и поживяла, но аз имам и две деца и едното ми дете е в музикално училище. Аз не мога да се върна на село, защото просто там няма специалист, който да го обучава и да му дава уроци, да го развива в това направление. И хората, които отиват на село или в планината и остават трайно там, те имат този път на живота. А какво следва за останалите? Значи има и хора, които днес са в града, утре ще отидат на село, след това пак може да се върнат в града. Или днес да отидат в едната общност, в едното село, след това да отидат в едно друго село. Днес да пообщуват с едни съседи, нали, с едни хора около себе си, утре да отидат и да пообщуват с други хора и с други съседи около себе си. И затова в моето съзнание съм търсила решения, които да са гъвкави. Баба ми казваше, човек е хубаво да знае и 2 и 200. Тоест това, че някой има голяма къща, не е толкова лошо. Това са също някакви достижения на цивилизацията и на човечеството. Лошото е, ако този човек живее в страх. Лошото е, ако той се заключва и се пази от всички останали. Лошото е, ако таи в себе си някаква омраза към останалите хора. Нали? Това е лошо. Ако тези материални блага се споделят, ако те служат на цялото, няма нищо лошо в това. Както няма и лошо човек в един момент да си каже, абе чакай, защо аз потребявам толкова много? И защо ми е да трупам чак толкова много? Аз мога да живея с много по-малко. Нали? Аз мога да ям много по-малко, да, когато поддържам енергията си и вибрациите си на по-високо ниво. Аз мога да съм много по-здрав, когато не се ядосвам, когато не се карам, когато не съм в конфронтация с останалите около мен, нали, с обществото. И поддържайки едно такова ниво на чистота и на любов, всъщност да помагам на себе си и на другите хора, те също да приемат тази чиста енергия, да приемат тази облагородяваща енергия, която малко или много в процеса на времето, консолидирайки духовната сили, духовната общност за общи дела, тя ще даде отражение на другите хора. И тогава ще бъде наистина хубаво и щастливо. Аз така си го представям, защото иначе колкото и красиви неща да си направим, ако си ги направим само за нас, ние ще трябва да се оградим от останалите и да ги пазим по някакъв начин. А това е излишна, за мен излишна енергия. Нали? Нещо, което границите в този момент има смисъл от някакви граници, но те могат да са малко по-условни. Границите, които наистина разделят хората, не носят общо развитие, те не носят обща радост и общо щастие. И за това имаме една идея да направим фондация с името на идея Вита, която да обедини хора, които са готови да дадат от себе си, които са готови да споделят това, което имат, за да започнем да го реализираме на практика. Ако някой няма, пак е добре дошъл с идеите или с труда си, или с енергията си и с любовта си. И така всичко това, което тук вече от година и нещо се говори, нали, в център Идея Вита. А се говори от много години, на много места, из цялата планета, просто да започне да се случва. Няма нищо страшно.
нищо няма да загубим. Единственото нещо, което може да спечелим, това е спокойствие, това е хармония, това е обща радост и щастие. Това е целта. За мен това е целта. Надявам се сред вас също да има хора, които на този етап са готови да споделят. Благодаря. Практично няколко проекта сме предвидили, всъщност, които ще стартират поетапно. Може да ги споменеш така. Значи, тъй като говорих за къщите, аз мога да кажа, че имам специално една къща, която е в село Якимо. Не знам дали хората знаят какво се случва сега в село Якимо, но нас имат. Така желание имаше, нали, повик на хората, които от бедствие, наводнение бяха загубили домовете си в един момент да дъра и нещо. Все така се разминаваше, нали? Защото никой не я ползва тая къща, тя си ви необитаема, цените не са някакви, кой знае какви, че да се лиша от нещо, нали, от някакъв голям доход, ако я, да речем, не я продам, а я подаря. И така, изведнъж се оказва, че там отец Иван, в това ядово аз като отида, изведнъж виждам тая къща, като един хубав двор, в който има градина, в който идват различни хора, но това съм видяла преди доста години още. И се провеждат и такива срещи, и семинари, и си играят паневритми, и си играят и хора, и някакви такива неща. И изведнъж майка ми казва, ми ти знаеш ли, че отец Иван там изкупува къщи, това е нейната родна къща, и всъщност ще премества общността си в Якимо. След това идвам тук в Идея Вита и Лили ми казва, ми аз ще пътувам за Якимо. Викам, какво ще правиш ти в това Якимо? Ще правя, отивам там, защото с фундация заедно, нали, имаме едни проекти там замешни. Точно си аз казвам, опа, нещата започват да се сглобяват. Нали, това е по повод на Якимово. Но аз имам още няколко познати, които също са споделяли желанието да отремонтираме домовете и да ги споделиме, нали, да ги споделиме за общо ползване. Така че, даже Диана също споделиш така, ама тая огромна къща, аз непрекъснато трябва да е чиста. Някой казва, трябва да идва да живее у нас и да помага и за градината. Да, и ему с неговата къща и още един познат Живко имаме и той казва, аз имам една къща, която не знам какво да правя и така си седи, нали, пуста и празна. И съм сигурна, че ще има още хора, които ще откликнат на тази идея и други, които пък може и със средства, нали, да помогнат и да я подкрепят. И така, иначе аз моята къща спрях отдавна да й пускам алармата, нали, някой път заключвам предната врата, защото тя така от вятъра се отваря, портата никога не заключвам, тук в манастирски ливади, а отзад редовно оставам отворено и някой като даде, аз казвам, мини през градината и си влез, нали, хъпни си, чакай ме. И на този принцип много по-леко живея, защото иначе по 5-6 минути в стрес, като тръгна да излизам и трябва да обикува всички стаи, нали, да затворя прозорците, да пусна алармата и до нас има там едни охранители, защото има обществен трезор. Те казват, и какво става? Ма ти ли да не я заключваш тази къща, пък и плащаш за охрана? Е, какво може да се вземе днес като нещо, викаме пияното в тази къща, никой няма да дойде да го украде това пияно. Един телевизор, едно пияно. Какво мога да взема? Телевизор въобще не е мой, даже смисъл не го цена. И бяхме преди няколко години на почивка в Балчик и питахме там, нали, настанихме се в една къща и дали ще ни дадат ключи. И така, няма да ви даваме ключ, защото и ние не заключваме. И така си влизахме и си излизахме от тая къща. След това там около Цървения, но нагоре в планината има също един интересен екземпляр, нали, който казвам, аз там не искам много да имам съседи, той е малко, може би, така на етап, иска да се отграничи от хората и казва, аз си купувам повече земя, за да си избутам съседите настрани, но казва, там на границата съм направила една къща, която си е отворена, нали, обзаведена, който реши, може да идва, да си спи, да си отсяда и да си я ползва. И така, това е единият проект. Другия проект е във връзка с здравето, нали, с начините, по които може да се поддържа здравето и една техника Боен, която аз от година и половина, две години всъщност практикувам. Осъзнах в себе си, че начинът, по който мога да практикувам е на принципа на благотворителността или аз го правя за доброто на човека, а
оставам на него да реши дали и как и кога ще се отблагодари. И това ми дава много голяма свобода, защото иначе някои от хората се страхуват, нали, чувстват се ограничени от това, че трябва непременно да и се оплакват, нали, аз толкова пари трябва да дам, защото това ми струва толкова много. Казвам, добре, ми ти струва, нали, ето ела, свободен си сега. Аз ще направя за теб това, което мога, нали, пък ти когато, каквото, както можеш. Направи след това, може да не е точно за мен, нали, обратно върнато, може да е за някой друг, нали, нататъка, предай нататъка. И тази идея всъщност решихме да я мултиплицираме и от утре ще отворим един болен център на Южен парк и Витушка, ъгловата сграда. Това е в предишния офис на Диана, който е собствен на тях и на Любо, където имаме три легла и всъщност се обединихме трима-четирима колеги, заедно с Любо, аз и още двама други, че ще работим на този принцип. Отворени към хората, с отворено сърце, защото знам, че винаги, когато човек има нужда, Бог му праща подкрепление, нали? Може някой да дойде и да вземе, т.е. да каже, о, ето, тук е безплатно, аз сега ще се възползвам от това, нали, довиждане, благодаря. Но пък това е въпрос на съзнанието на човека, но винаги Господ намира, или как да кажа, Вселената, или общата мъдрост, в която живеем и съществуваме тук, намира начин да осигури подкрепа на една хубава идея и на един хубав проект. И смятам, че това е част от пътя за отваряне на сърцата и на душите на хората. Просто да се радват заедно в живота и да се помагат. Нещо друго да съм забравила на тота. Кажи пак нещо още, какво имаш преди точно. За децата искаме... И какво за обучението на децата имаме преди? Да, в различни занаяти всъщност. Това, което аз споменах, нали, че баба ми казваше и министър да станеш, и професор да станеш, баница трябва да знаеш да точиш, аз пак я цитирам нея. Но е хубаво, нали, нашите малки деца и момиченца да могат да знаят как да ушият, нали, как се ушива или извезва риза, как се... тия народни занаяти, за които ставаше дума. Момченцата да знаят определени такива умения и неща, които са ценни в живота. Мен винаги ми е било интересно, например, да се науча да плета кошници. Не знам, това с моделила ли съм го. Но има такива занаяти, които си отиват и си отиват безвъзвратно. Майсторите са много възрастни. И просто с апел към младите и не толкова младите. Никога не е късно човек да се научи, нали, да плете и да шие шевици, и да прави такива красиви неща, защото това е част от красотата на живота. Просто да се научим и да го поддържаме този огън. Нали, жив, той е от нашата родова памет, но да го прехвърлим и към бъдещите поколения. Включително и песните, нали, събирали са се на хоро, играли са заедно, пели са заедно. Всичко това е допринасяло за общата хармония на общия живот. И аз осъзнах, че всъщност... Ето, хляба, който се пече и се споделя, това е също част от тая обща радост, нали, да направиш нещо за другите и заедно с тях да го преживееш и да му се порадваш. И тези проекти се надявам от есента, всъщност с децата имаме контакт с другата на майсторите, която изпитва трудности, опитваме се някои неща да им помогнем сега, но едновременно с това да направим и контакт с такива майстори, защото има и занаяти, които са изковаване на ножове, нали, или много интересни неща на бижута, своеобразни други български такива забравени техники, които, ако има желаещи, добре дошли да се научат и най-вече такива, които след това хора, които искат да споделят нататък. Тоест някой, който иска да се научи, за да учи другите. Това е много, много такъв хубав подход, нали, за да може по-бързо да го разпространим сред повече хора и на повече места. Благодаря. Това е края на семинара.
Благодарим ви. Сега, който иска, може да остане да се запознае с някой лектор, да говори с него. Изобщо и Диана нали обяви, че ще има нещо сега. Така че, благодарим ви за участието в семинара. Празник. За мен той наистина се превърна в един празник. Не знам за вас как беше. Наистина, моята душа през цялото време празнуваше и се радваше. Така че, ако някой от вас нали, се чувства така съпричастен или нещо си е харесал или иска нещо да се сподели с някой, независимо с кой, какво, как и по какъв начин, може да остане нали, и се съберем, може би тук в кафето, и да седнем и да си поговорим за това, което нали, споменах преди да дам думата на Люси, как можем от тук нататък нали, малко по-интензивно да си съдействаме, за да предвиждаме. Няма значение, че са проектите, важно е да се случват нещата. Това искам нали, като заключение да кажа. Аз наистина също много ви благодаря. Смятам, че тези хора, които днес дойдохте, просто не сте случайни. Ние сме в общи линии сродни. И всеки един от вас от тук нататък представлява едно малко зрънце, едно малко слънце, което ще продължи нататък да предава нещата, които тук всъщност се случиха. Така че тези хора, които сте тук, вие сте зрънцата и слънцата за предаването на тази щафета на други. Много ви благодаря. Обичаме.